Здравейте! След лятната почивка Култура БГ се завръща на телевизионен екран и животът стана по-хубав, по-весел, както се шегуваше Сталин. Той беше голям шегаджия. От днес, всеки делничен ден, ще сме заедно от 11 часа до обедните новини по традиция. Започваме първото ни за 12-ти ни пореден сезон предаване с кратък обзор на летните събития, какво се случи в сферата на културата или поне акценти, разбира се, при нас по тази тема са Белослава Димитрова и Светослав Тодоров. Добре дошли. Здравейте. Добре. И на добър час. На добър час и на вас. То, деца, вика, това е символично начало на културната сфера, макар че лято беше толкова наситено с всякакви събития, че думи нямам. Ще ни гостува и актьора Валерий Йорданов, който издаде първия си сборник с разкази. Гризачи се нарича той и самия той ще ни разкаже повече за своята литературна страст, защото освен талантлив актьор се оказа и талантлив писател, видите ли. Сега ще разберем и какво ни е подготвила днес Даниела Лалова. Здравей, Дани! Здравей, Дини! В момента се намираме пред столичния куклен театър, тъй като тук преди броени дни започна 12-ти международен фестивал за уличен и куклен театър Панир на куклите и с това издание се отбелязва 20 години от създаването му. Какво прости програмата и кои държави ще вземат участие, освен България, в Панира на куклите, ще разберем малко по-късно в предаването от директора на театъра Иван Райков. Това е за сега от нас. Благодаря ти, Дани. Аз едва имам търпение да отидем до Пловдив, където ни очаква не кой да е Владислав Севов. Здравей, Влади, и успех в новия телевизионен сезон. Здравейте! Аз също ще ви поканя на театър, но предимно драматичен. Днесенния международен театрален фестивал Сцена на Кръстопът започна тази събота. След като миналата година фестивалът отбеляза 25-то си юбилейно издание, тази година организаторите са решили, че вече надсловът може да бъде театъра Мъдростта. Дори от моята позиция мога да изчета малко от поетичните думи на Елин Рахнев. Мъдростта е камертонът, през който се взираме в самите себе си, ехото, в което се оглеждаме. Освен текста на Елин Рахнев, в програмата на фестивала фигурират някои от най-добрите и най-обсъжданите представления на миналия театрален сезон и две пловдивски премиери по традиция. Повече ще ни разкаже директорът на театъра Домакин и на фестивала Кръстю Кръстев. Благодаря ти, Влади. Ние сега се отдаваме изцяло на обзор на част от случилото се през лятото в културната сфера. Подсещам, кои са нашите гости, Белослава Димитрова и Светослав Тодоров. Още веднъж добре дошли. Имате ли предпочитание откъде да започнем? Защото според мен първото, Белослава, което трябва да кажем за случилото се, че лятото не се усети като сезонна почивка за културната сфера, не. Точно обратно. В крайна сметка, през годините така, медийното пространство се опитва да ни така приведе в едно лятно настроение почти през цялото време, но той живота се случва и то с пълна сила, да. И смъртта, и разбира се, ужасни събития и хубави фестивални пожарчето, моменти. Така, да, за разкош, също подпалванията на. Да. Въпросът е, че ние трябва да останем в самото случване на събитията и да не ги изпускаме, защото културата не остава на пауза и културния живот. Всички се опитваме да не просто да се забавляваме с културата и с културните събития, а да ставаме част от тях и да ги разбираме. Те имат някакво по-дълбоко послание от просто един весел момент. А иначе, да, това, което трябва да отбележим е тези брутални събития, които се случиха. Слава Богу, Салман Ръжди успява да се пребори за живота си. Така, знаем, че го изключиха от командно дишане. Неговия син, между другото, веднага написа в Твитър, че въпреки тези ужасяващи наранявания, които е получил, не е загубил непоклатимото си чувство за хумор. Страхотен човек. Да. Това е една битка извечна между доброто и злото. Знаем какво се случи на Салман Ръжди. В крайна сметка, един агресор, който не е открил себе си или по-скоро не знае защо е на тази земя. Поредният психично, да, болен, психично който болен в Америка, се лекува през, да, се случват много, много такъв тип неща. Хората. Но не само в Америка. Да, в Америка, от Норвегия, примерно, не се случва. Да, изобщо по целия свят, когато човек не може да открие своята идентичност и да се почувства част от едно общество или сам по себе си да се чувства добре, крайна сметка става поклонник на тези брутални, как да кажа,
Да, за мен това е чисто хулиганство, няма какво да се лъжим. Това е такава психична болест, свързана до някъде с религията, но да, това не трябва човека, да намесваме религията самия, в това. Той каза, че дори атентатора не е чел нито една негова книга. Ако може, чете още. Две страници се опитал или е прочел от станинските строфи и така. Но ние в крайна сметка, какво се опитва това да ни каже цялото това събитие? Че ние трябва да отстояваме свободата, че литературните произведения са едни от най-смислените артефакти, които оставят и ще останат за поколенията. Едно нещо, което се случи, че много хора посегнаха към книгите на Салман Рушди. Лошият писател няма как да бъде наръган. Това също трябва да го отбележим, защото така литературните произведения си живеят своя живот въпреки агресията, въпреки посегателствата и те ще останат за поколенията. Точно така е. Намесвам и Светослав Тодоров в нашия разговор, за да, нали, да си подаваме топката, но всичко това е абсолютно вярно. То се отнася и до театрални представления, и от книги, които сега виждаме, примерно в Русия, които се забраняват там пък по чисто политически причини, да. Защото това е част от цялата игра на човека на изкуството, който е последната стена на надвисващото зло и простотия. Така, винаги, когато всъщност има някаква форма на атака върху човек на изкуството, по някакъв начин това е много символичен атентат. Тъй като означава, че устоите на обществото може би не са толкова силни, колкото някакси се промотират часа. И също така, ние това го знаем най-добре, защото да. Ние имаме толкова убити поети и писатели. Mm. Сигурно, не сигурно, ами сме ни от рекордьорите в света. И най-лошо забравя. Да. Да, и предполагам, че все пак случилото се с Салман Рушди напомня, че дори да смятаме, че една линия на публична агресия е заспала, това не означава, че спира да съществува. Да, да влезем в конкретната тема на случилото се и вие така какво сте избрали за свой акцент. Аз не, че не знам, но така се правя на лут. Да. За мен е много интересно това, че както отбеляза в началото, лятото беше изключително наситено от към събития и не се усеща като заспал сезон. Аз съм смъртно уморен, признавам се, именно от събития, в които съм участвал или съм посетил като гост. Което според мен е малко или много пост-ефект всъщност от COVID реалността и как след като пролета на 2020 беше изтрита, тя просто се премести към лятото на 2020 и от тогава като че ли започна така един съвсем друг интензитет на събития. И така че всъщност се усети съвсем пълноценно от към съвременно изкуство, особено от към музика. Тъй като това Прешна беше работа. Първото лято от 2019, в което имахме реален фестивален живот. Световно известни имена, които да посечат България, дали от Arctic Monkeys в Бургас, през Скепта в Пловдив, по-сиво на Хилза в Рок и така нататък. Така Прешна че действително има тази наситеност, както и може би някакво наваксване към някакви западни тенденции. Голяма част от тези събития са свързани с екология. Любене или дойдоха, ама нищо, преживяхме го, шегувам се. До година. Извинявам се, да. Хайде, няма нужда, да. И други, да кажем, фестивали, както примерно беше 48 часа, Въруша Юг в Велико Търново са повече свързани с урбанистика и идеята, че пешеходците сме хора. Така че Много спорна теория, между другото. Така, абсолютно, да. И така че това е много хубаво, че изкуствата се смесват. Това идва и от самите нови пространства, които откриват в София, Топлоцентралата, примерно, да. Която се забърза оброчи през пролета и лятото, изнесената сцена на Vox Populi, 100 стола и други така времени пространства, които откриват и всъщност правят така една среща на изкуствата, която е по-трудна възможна. Без пространство няма как да се случват тези срещи. Дано да отстоят и дано да отстоят наистина, да не е по нашата стара мачи, защото мачи, всичко много е места, ден така, които бяха разработени с конкретна насоченост, крайна сметка, вече така са затихващи функции са. Да, но от друга страна, що се отнася до децентрализацията, прави впечатление, че много наистина да. има такава тенденция и тя е прекрасна. Самата публика често е доста фрагментирана по интереси. Факт. Така че е хубаво да има всъщност места, които съчетават тези различни направления. Да. Сега, разбира се, вие сте си подбрали, но ние сме и в една много сериозна политическа каша. Няма какво да се лъжем. Не знаем кой управлява, по какъв начин. Дали има културна политика. Май няма много уравновесена, да не кажа. Той не е уравновесена. Няма така, мали уравновесена. Сменят се постоянно министри. Трудно е да се ориентира човек
наистина мисли ли се или се мисли на парче, или как се казва, ние заедно, които участваме и сме част от културата, заедно с публиката, защото ние сме всичко това, сами почваме да се дърпаме по мюнхаузеновски закусите. Ами да, това е показателно и за това, което се случва в Пловдив и с Тютюневия град. Там за това и препращам, да. Да, за съжаление, все така набързо и с скоростта на едно... На една случайно паднала цигара, която, нали, видиш ли, може да запали едно такова място, на един злочестен клошар, който в крайна сметка беше и осъден. Това толкова пъти се изигра, да, вече. Да, просто вече този сценарий така. Дали не е един и същи човек? Може, да, може просто той да е на служба някъде, да. Горкия и да му харесва и да... И той Стивън Кинг втори роман за подпълвач напише така покрай да. Него. Да. Еми, да, при нас не просто книгите горят, ами културното наследство гори, после се доразрушава. И така нататък. Но това, което е наистина е много важно, е, че все пак в Пловдив хората се опитват да противостоят и да се спаси това културно наследство, защото, доколкото аз разбирам, понеже нали, появяваха се снимки, пиарски снимки на министра на културата, как бърза към... Пък се връща. Пък се връща, да, нали... Аз се обърках много. На пожар нещата пак се случват. Ето, виждаме кадри от това безобразие, да. Пак става дума за едни документи, които просто трябва да бъдат добре... Ще че пак никой няма да е виновен. Да, добре огледани, да бъдат по някакъв начин въведени. То си има си в крайна сметка закони и неща, които... Които са не това. Аз ви предлагам, имаме кратък материал за репортаж, да го наречем, за случилото се. Там, ако искате да го видим, и ще продължим нататък, колеги. Още два тютюневи склада в Пловдив бяха разрушени малко преди да бъдат обявени за паметници на културата. Сградата на булевард Христо Ботев 51 безспорно бе една от най-добре запазените в тютюневия град. На 1 септември експертният съвет за опазване на наследството обяви сградата за недвижима културна ценност от местно значение. Същия ден тя бе срината до основи от собствениците й. Не успяха да ги спрат протестите на група граждани. Нито двукратното лично посещение на министъра на културата, едното от които среднощно. Този експертен съвет днес е направил решението си. Още утре сутринта ще бъде подписан от мен. Тоест утре сутринта вече сградата ще има статут на недвижима културна ценност? Не само тази. Следващите дни 12 сгради в Тютюневия град бяха признати за паметници на културата от специализирания експертен съвет. Министърът не обясни защо съветът не е бил свикан по-рано. Събарянето на сградата на булевард Христо Ботев започна още на 24 август. Тогава общественици сигнализираха, че тече процедура за нейното деклариране като културна ценност и собствениците се възползват от последния момент, за да я демонтират законно. Въпреки предупреждението от Националния институт за недвижимо културно наследство, община Пловдив е съгласувала плана за безопасност и здраве, което дава право на собствениците да предприемат събаряне. От кмета на града отговорите бяха също предимно емоционални. Аз искам Тютюневия град да бъде истински Тютюнев град. И не едно семейство да се разпорежда с Тютюневия град. Това има вина Министерството на културата и НИКН. Община Пловдив се ръководи от ЗУТ. Не се ръководи от ние спазваме ЗУТ. Вместо взаимни обвинения, институциите можеха да възпрепятстват събарянето, убедени са експерти. Закон за културното наследство е специален закон спрямо закон за устройство на територията. В този смисъл той е по-високо в иерархията на законодателните актове, съгласно закона за нормативните актове. Тези обекти попадат в охранителната зона на групов паметник на културата, историческа зона в Филипополис, Ремонтиум, Пловдив. И към тях също има изисквания към охранителните зони и те са две. Едното е всякакви градоустройствени намеси да бъдат съгласувани с Министерство на културата и второто е да има археологическо наблюдение преди каквито и да е намеси в съответните имоти. Другият съборен склад е един от опожарените преди 6 години. При поредния му опит за събаряне архитект Петкана Бакалова лично застана пред багера, като посочи, че няма информационна табела за извършваната дейност. И напомни, че разрушаването на тази сграда, част от групов паметник на културата, е категорично незаконно, без съгласуване с Националния институт за недвижимо културно наследство. Културното наследство е част от нашата идентичност и по този начин част от националната сигурност. Защото ако нямаме чувство за принадлежност към тази нация, ние няма да искаме да пазим тази територия. От друга страна, смятам, че от 2016 година до тук битката вече не е само за културната ни памет. Тя е битка, като казвам, за законност и ред, това е битка за справедливост. Битката за усещането, че от нас нещо зависи.
Еми да, това е сагата. Аз, ако, откакто съм тук в това предаване, ако изборя колко подобни бутнати, унищожени паметници на културата, това също е и ние като едни тъжни оплаквачки да. Там седим и казваме, а как не ви е срам да ви изсъхнат ръчичките, нали, образно казано, и какво това? Във Варна също имаш подобен случай, за съжаление, от преди дни. А това културно наследство може по такъв начин да влезе в, и в културния, но и в бизнес живота, във всичко, което така е на, е на новия ден, на нещата, които се случват тук и сега. Само да, така да си спомним за музеи, които са Tate Modern, в какво се намира, в каква сграда. И тук Светло спомена, докато си говорихме и за близки на нас страни, които тези пространства ги използват. Цяла Централна Европа и не Берлин само. Да не говорим, изобщо халета. Дава едно друго усещане. Вадите от, така, от познатото, от това, което е така, регулярното културно събитие, което е в библиотека или нещо такова. Но не знам, ние може би нямаме желание да запазим тези ценности. Това не е оправдание. Какво значи? Ние имаме желание, но нали, има някакви хора, де трябва да подпишат някакви неща. Ние до там стигаме. Просто някой не си добре, върши работата архитект... очевидно и то не е сега. Нали, като това, хората години, като архитект Братанова са истинските пазители, защото те се качват в багера, нали, правят жив щит. То до там се докарахме. Иначе ние можем тук много да си говорим. Пак ще станем партизански чети и ще търсим справедливост. Шумкарска глупост. Голяма част всъщност от тези сгради, ако бъдат запазени и ревитализирани, това ще даде реално отражение върху културната сцена след примерно 10 години. Буквално след тези сега може ще даде... Може да се мисли в перспектива. Ама, разбира за, се. Да. Не за просто, такива глупости да. Се дават пари. Някакви плочки постоянно се сменят, някакви неща се... Измислят се оправдание, че вътре е опасно, че не може нали, да се направи... Се вече, но може да се запазят интерес. Фасадите. Фасадите, това също е достатъчно и ще дава този дух и отношение. Но аз не съм архитект и аз да. В този смисъл ви предлагам да прекрачим нататък за тази, как да кажа, обществена апатия, по-скоро бих я нарекал, отколкото нещо друго, с редки представители на хора, които държат на паметта, държат тази памет да остане напред в поколението. По същия начин мисля си за Екатерина Йосифова, да, която, нали, тля по нейния фин, присъщи на целия и натюр начин, да. Тя си отиде от нас и това беше така някак си... Аз не обвинявам никой, че нали, не е имал фанфари, той не отиваше. Но да, пак по същия начин една тишина ни затисна и в тази посока. Но аз си мисля, че точно когато стане дума за тези хора, макар и по този... защото за юбилеите също нищо не се прави на тези големи поети и хора, които в крайна сметка си отиват. И мен ми е мъчно за хората от следващите поколения, които в крайна сметка никога няма да могат да се срещнат с подобен тип хора, с такова отношение към света. Абсолютно. Аз не съм от близките хора на Екатерина Йосифова, не съм имала съм кратки, много така важни за мен срещи да я слушам, да я гледам, да виждам нейното отношение към света, но всеки един от нас, който е познавал и познава написаното от Екатерина Йосифова, трябва да споменава, за да стигне до други хора и това да се разпространява, т.е. това да не спира. Защото хората спират в училище до Атанас Далчев, това е съвремен български поет, нали, и до там. И после са едни шлагерни, така шлагерно поставени поети. Аз не искам, не ми е така, нямам такава позиция да определям кой е поет и кой наистина има тази стойност във времето. То само ще отсъди, но за мен тези личности, тези хора на тези поколения, каквато беше Екатерина Йосифова, анархистна, едновременно с това деликатна, помагаща. Между другото, тук в нашите мини общества, било то литературни, музикални, кино, много малко хора останаха, които да помагат, но и да бъдат едновременно с това истинни, т.е. да не ти спестяват, когато нещо може да бъде поправено, защото езика може... Т.е. всяка една дума си има своето... Говоря за поезията най-вече, защото аз се опитвам да пиша... Ма то важи за всичко. Ако нямаш авторитет, на който да се опреш, много... който ти каже бъркаш, не този, бъркаш... Тези липси толкова дълго време ще ни смущава липсата на такъв тип хора, че... Слава Богу, поне написаното наистина остава можем. Аз последните дни слушах много нейни интервюта. Толкова много неща пак научих и пак така си вдигнах духа, защото с загубите наистина човек понякога се чувства много, много
Той е повод за равносметка в крайна бездна, сметка. Която обаче, нали, все пак като погледнеш нагоре, има как да се изтласкаш, и то е с литературата, с изкуството като цяло. С всичките му форми, точно така. По този начин мисля и за Марин Будаков, за един много безценен човек за литературната среда. Докато беше жив, мисля си, че той самия беше естествено много скромен и по никакъв начин не тикаше своята поетичното и си поетична начало. И поетична си природа. Да, той беше защото, по природа поет. Той е поет и той ще, той ще остане с това нещо. Слава Богу, сега имаме вече събраното, което ни носи тази утеха, и този постоянен диалог с поета. Наистина няма какво да се добави, когато има такава загуба, но аз знам, че все пак поезията ще достига до четящите, смислената поезия, тази, която има някакъв, нещо, на което да ни научи. Така е. Абсолютно съм съгласен. Сим Тодор. Страна, в която е толкова обсебена от миналото си, действително са ценни тези хора, които едновременно носят опита, все пак някаква визия за бъдещето и са напълно в настоящето. Да, и те са такива хора. Сега скоро имаше и Георги. За Георги Рупчев стана дума покрай. Да, почта. Нали, почта, нали, да. Пак. И това са прекрасни неща, защото ето ти точно един от нас, един съвременен поет, с много ярко слово, който, не вярвам, няма как да стигне до учебниците. Ние там е, нали, като си спомна, деца, вика Лилиев, четеш в учебника. Ама Лилиев, ако ти трябва да си доста напреднал интелектуално и да си след 20 годишен, за да можеш да го разбереш, защото той е толкова дълбок и мъдър, че къде един тинейджър ще разбере Лилиев какво? Абсурд. Да, за това има добре разработени теми, какво е искал да каже автора, нали, мисловната дейност е така... Сведена до минимум. До минимум се ограничава и какво е искал да каже автор? Да. Но да обобщим, нали, темата за случилото се през лято, защото наистина говорим за загуби, говорим за погроми в културната сфера. Те винаги се избират в едни уж мъртви сезони, се случват по традиция. Но наистина събитията, както вие казахте, и в музикалната, и в книжовната, дори в театралната част имаше големи разтърсвания. Искам да ви питам, например, какво мислите за този акт, който беше подписан за реставрирането на паметника Бузлуджа? Знам, че не ви е тема под някаква форма. Действително, това е доста интересна тема, като... Не, те огромна тема ще направя сигурно, защото но изведнъж този младия министър подписа... По принцип, хората, които занимават с реставрирането на Бузлуджа, го правят през последните 5-6 години. Те и те съхраняват, то реставрирането. Да, да. Така че... Събирате ни. Да, той е предимно реставриране на мозайките. Според мен е интересно да има по-голям дебат около Бузлуджа, тъй като това е място, което от много отдавна надхвърли така или иначе нереализираната си роля преди 89-та. Така че според мен наистина е интересно какво би могло да се случи, тъй като това е все пак едно от лугата на България, отвъд България. Хората... Да пази го. Ама да, да, това с какво да сме известни. Това е вече факт. Така че е интересно как това може да бъде използвано. Да, там са се снимали, между другото, от много така звезди, международни клипове. Поне то 10 музикални видеоклипи. Да, сега предстои в новия филм на Теодор Лушев Бузлуджа, взема също важно място, доколкото знам. Аз гледам с така усмихнато око на този. За мен нелепо изглеждаш памет. Но то пак нелепо, има тази... Как да кажа, едната алтернатива е да бъде абсолютно премахнат и да няма и помен от него. Другото е да бъде използван за някакви такива забавни цели, защото... И пречистен поне от 5 различни религии. Но не, може и трета възможност. Да, в крайна сметка има много места за памет, които също могат си заслужават да бъдат по някакъв начин разработени и да се знае как... Защото пък Да, малко там... приоритетите е хубаво да се положат, според мен. Да, тези грандиозни и грозно направени на моменти, бих казала... Мегаломански, да, всяващи страх и ужас и така нататък. Аз като цяло наистина трябва да се дебатира, защото има... Точно така, да се дебатира и толкова. Да, и да не забравяме, че ако хората използват един публичен обект по друг начин, той вече променя ролята си. Точно така. Много ви благодаря. Ние, нали, погаделичкахме общо взето, но... Пускахме, не сме казали кой знае колко неща, хората, които се интересуват и гледат това предаване, не са наясно, но все пак за... Важните акценти...
и за хората, които си отидоха, но остават. Точно така. Те остават и ние ще продължим да си живеем с тях, защото ги четем, слушаме, виждаме. Общо взето, ако някой смята, че нещо е пропуснал това лято в София и България, пропуснала. Пропуснала е, точно така. И, обаче има какво да наваксва, има ужасно много събития, които предстоят. Аз ви благодаря, но ние продължаваме ето с едно, което събитие, което ще бъде запомнено без съмнение това лято. Виенския симфоничен оркестър гостува за първи път в България. Един състав с над 120 годишна история, който изнесе два концерта на Античен театър в Пловдив. Предстои гостуване в София. Диригент бе Найден Тодоров, а солисти голарят Марио Хосен. Вижте повече. В първото си гостуване в България, Виенският симфоничен оркестър представи програма, в която да изяви характера си в класически произведения и, разбира се, да предостави подходяща изява за солиста Марио Хосен, отдавна наричан българският Паганини. Солистът Марио Хосен е много добър музикант. Разбрах, че сме учили при един и същи учител в Виена. Може би ще споделим с него спомени. Но наистина е прекрасен музикант и за оркестъра ни е радост да свирим с него. Ценен жест бе включването в програмата на произведение на Панчо Владигеров. Музикантите признаха, че мястото също допринася за усещането и всяко изпълнение е различно, независимо колко обигран е оркестърът в изпълнението. Много е необикновена атмосферата в стария Виград. Дори с един кратък поглед към сградите около театъра се усеща, че това е много специално място. Самата форма на театъра е много интересна. Вълнуващо е да свирим оградени от тези антични камъни и скулптури. Усещането е чудесно. Произведенията не са толкова предизвикателни технически, но емоционално, разбира се, са взискателни към всеки музикант. Увертюрата «Кориолан» от Бетовен е доста драматична и интензивна музика. Първият концерт за цигулка от Паганини е предизвикателство най-вече за солиста. За оркестъра също, но предимно що се отнася до следването на промените в темпото. А симфония номер 9 от Дворжак свирим изключително често и много добре познаваме всички от оркестъра. Но винаги трябва да бъдем внимателни по отношение на спецификите на всяко произведение. За диригента Найден Тодоров това бе първа сценична среща с официалния оркестър на град Виена. За мен самия това е едно огромно изживяване, тъй като Виенския симфоничен оркестър е един от най-изключителните оркестри, които аз познавам въобще. Никога така се е случило, че никога в историята не са идвали в България. Виена не случайно се нарича столицата на класическата музика. И да се чуе звука, който извлича един оркестър от Виена, е нещо много специално. А това не е просто един оркестър от Виена, това е оркестърът на Виена. А в Пловдив разбрахте, започне 26-то издание на театралния фестивал «Сцена на Кръстопът». Влади Селов обеща да ни разкаже повече, да видим дали ще си изпълни обещанието. Благодаря. Надявам се, че съм заслужил доверието, че мога да изпълнявам обещания. Разбира се, имам си много верни съмишленици в това отношение. Кръстю Кръстев, директор на Драматичен театър Пловдив и директор на фестивала «Сцена на Кръстопът», човекът, който наистина най-добре може да обобщи това издание, което е много богато. «Сцена на Кръстопът» обикновено е много хубав обзор на качеството на театралния сезон изминалия. Сега качествен ли е бил изминалия театрален сезон? Здравейте! Да, по всичко личи, че е свършена добра работа миналата година и този обзор показва доста сериозни, любопитни неща, като теми, като театрални постижения в различните естетики, в различните жанрове, и сме се опитали цялото това нещо да го представим на пловдивската публика. Тук е една така амалгама, може да кажа, на утвърдени творци. Вижте как звучи, като професор Марков, Бина Харалампиева, Николай Поляков, по-младите Стайко Мурджев, Весела Кончева, Снежина Петрова. Въобще една пълна, и не сме забравили и най-младите. В два дена ще видим и студентите, които завършват, нашите млади колеги на ВИТИС, на Националната академия театрална, и на Пловдивската, на Пловдивския университет студентите. Една интересна
съпътстваща програма с представяне на книги на професор Добчев, на господин Стефан Данаилов, интересни филми, изложби. Да, вчера открихме една интересна изложба скулптури. При това скулптури вдъхновени от представления на Пловдивския драматичен театър. Най-доброто и естествено завръщането на, така да се каже, на Сашо Александър Морфов на българската театрална сцена с неговото представление Антигона на Плевенския театър. И завършваме с то представлението на колегите от Народния театър, Народа на Вазов, на изключителния тандем Добре Васекулов. Любопитни неща, любопитен спектакъл, който не напразно сме го така избрали да завърши, защото той дава кода, мисля, на днешното време. Кое е онова нещо, което най-накрая може да обедини този народ? Има обаче и няколко начала в фестивала, които почти дословно се спазват всяка година. Премиерите на Пловдивския драматичен театър, как минаха те? Да, вижте, това е голямо задължение и така хубавото е, че и двете представления се случиха. Вампир, който беше поставен от професор Марков, и другото любопитно заглавие, това е Старецът и морето, моноспектакъл на Красимир Ранков. На Красимир Ранков по Хемингуей. Опитното тук е, че класата на Марков е безспорна в това представление. Публиката го хареса и смятам, че ще има добра съдба. Старецът и морето. Интересното е, че любопитно направено като драматургия от Александър Секулов и Краси Ранков е успял да влезе в този невероятен свят на Хемингуей. Надявам се, че ще бъде любопитно за всеки да го види това представление. И може би другото важно е, че за първи път се посяга на Хемингуей, на българска сцена, което е... Да. И аз бях изненадан в последно време, като търсихме авторски права и други неща по спектакъл, изведнъж се оказа, че за първи път Хемингуей присъства на българското театрално пространство. Това, разбира се, са спектакли, които пловдивчани можем да наблюдаваме на сцената, на двете сцени на Пловдивския театър. Освен това, обаче, дадохте за първи път и, може би не за първи път, двама актьори на Пловдивския театър бяха наградени с приз сцена на Кръстопът. Ние всяка година награждаваме, но тази година са двама пловдивски актьори и двамата са изключителни. Ивана Папазова, която вече дълги години открива почти всички фестивали сцена на Кръстопът с представленията, в които играе, и един уникален човек и актьор Алексиев, който навърши 70, Симо Алексиев, който навърши 70 години и абсолютно заслужена награда. Просто едно обстоятелство тази година му попречи да бъде отново на сцената, така че това са заслужени награди. И благодарност към онова, което те правят за Пловдивския театър и за българския театър. Благодарност и на вас, че с ентусиазъм организирате и това издание, 26-тото сцена на Кръстопът. Завършвам с финалните думи на Елин Рахнев от поетичния текст, който винаги съпътства фестивала. Сцена на Кръстопът винаги е бил частица от мъдростта на този свят. Заповядайте в Пловдив. Да живее фестивал! Дванайстия международен фестивал за уличен и куклен театър Панаир на куклите започна в края на миналата седмица. Даниела Лалова ще ни разкаже какво да очакваме от тук нататък. Здравей отново, Дими. Вече сме в столичния куклен театър. Тази вечер в програмата на Панаира на куклите е включен спектакълът «Механика на душата» на испанската трупа «Зеро е кондукта».
от 19 часа е началото на спектакъла. В момента зад нас на сцената текат подготовка и репетиции за него. А с нас вече тук за Култура БГ е директора на театъра Иван Райков. Здравейте, много ми е приятно. Здравейте. 20-та година, 12-то издание, с което се отбелязва това. Богата програма, вярвам, с няколко страни, които ще вземат участие в тази годишното издание на фестивала Панир на куклите. Да тръгнем от там. Кой ще взема участие? Каква е личната ви емоция от началото на фестивала? Тази година програмата на фестивала, слава Богу, е шарена, защото миналата година заради COVID-мерките бяхме принудени да откажем голяма част от представленията, особено уличните представления. Но сега с пълна сила си наваксваме пропуснатото през миналата година. Фестивала Панаир на куклите се провежда за 12-ти път и е основан през 2002 година. 20 години празнуваме от създаването на фестивала. Реализира се с подкрепата на Столична община и Министерство на културата. Идеята за фестивала е на артистичния директор Киряко Саргиропулос и през всичките години, които издания сме имали до сега, сме се старали да доставим на нашите зрители разнообразна програма от уличен театър, представления за най-малките, представления за възрастни, представления навсякъде пръснати из града. Тази година имаме един нов модул, така наречения модул за микротеатър. Това са едни специални представления, които са с много кратко време траене, от 7 до 10 минути и се играят за един зрител, за 4 зрители или максимум до 20 зрители. Съвсем камерно, малко и интимно преживяване и среща с изкуството на кукления театър. А къде можем да видим този микротеатър? Представленията от модула микротеатър може да видите в IM Studio, който се намира на улица Раковска. Програмата и часовете, в които се играят тези представления, може да намерите на сайта на театъра Fest Sofia Puppet BG. Освен това, ще имаме много представления, пръснати из парковете и градините на столицата. Не мога да спомена всички, за да не пропусна някое, така че погледнете, вижте програмата. Тази година в фестивала участват 12 трупи от чужбина от 8 различни страни. Имаме от Испания, имаме Гърция, имаме Словения, Словакия, Германия, Чехия. Така че с радост каня всички жители и гости на София да разгледат програмата, да изберат своето представление. Имаме представление и за най-малките, които са театърът от 0 до 3 години, театъра за бебета. Те ще се играят на 14 и 15 в Топло Централа. Това е едно ново място за изкуство в София, така че който се интересува, може да посети, да намери и да дойде на тези представления. Уличните представления, които част от тях вече минаха, вероятно софиянци вече са видяли по улиците на София едни огледални хора, видяли са Шантавото семейство от Пловдив. А сега предстоят още няколко представления, които ще бъдат в парка Съкъзов, на лятната естрада в Борисовата градина. Очакваме и в събота и неделя, които предстоят, ще се разходи по софийските улици в Южния парк, пред Народния театър и в парка Зимов един огромен 3-метров слон. Ще го очакваме и да си поговорим малко и за предстоящия спектакъл тази вечер, който споменах на началото на нашето включване, Механика на душата с испанската трупа, която част от нея е зад нас. Да, те вече се подготвят. Да си поговорим малко повече, с тя да поканим и нашите зрители тази вечер на театър. Представлението тази вечер е представление за възрастни. Тази трупа са световно известни и те не спират да пътуват. Отделиха ни само 3 дни, идват, играят и заминават, защото те отиват на друг фестивал. Това е изключителна комбинация представлението между куклен театър и танцов театър, в което център е една кукла, която търси своята самоличност, дали е човек, дали е кукла, дали е манипулирана, дали може да има собствен живот. И ни малко по-философски теми разглежда представлението чрез средствата на кукления театър и танца. Любопитно е да отбележа и още нещо в програмата ни за възрастни. Имаме още едно изключително представление от Канада, Макбет, което е един особен прочит на най-кървавата пиеса на Шекспир, с много чувство за хумор и ирония. Много кръв ще се излее тук на тази сцена, но повярвайте ми, всичко това е сценичен ефект.
Вярваме в това. Програмата е много богата, ще има за всеки го по нещо и с това ви желаем успех в хода на оставащото време от фестивала. Той продължава до тази неделя, 18 септември, като предстоят и две премиери, приключенията на доктор Дулитъл и Палечка. И да кажем още веднъж за нашите зрители, тази вечер тук от 19 часа ще бъде премиерата на спектакъла «Механика на душата» на испанската трупа «Zero Incondukta». Това е всичко от нас, Дими, към теб. Благодаря ти, успех на фестивала. Ние като едни кукли търсим своята самоличност. С господин Йорданов, Валерий Йорданов написа книга. Тя се нарича «Гризач» и дебютен сборник с разкази. Да. Добре дошъл на първо. Добре заварили. Много се радвам. Това е едно произведение, ще споменем и художника, който е ключова част от разказите, което наистина се чете на един дъх. Така, да. При също човек, който познава. И вас, и вас, защото творчество, господин Рунов, аз ще ви говоря на вие, защото, нали, малко ми е странно да се говоря. Добре, да натиша говоря, майде, че то наистина го по... Така, позиция, както ме кръстиха писател. Да, ами няма как, като напишеш книга, какво, айде, добре, да не си писател, но това са нереализирани проекти, нали така? Да, това са, в случая, в книгата, първо искам да благодаря на издателството си, Колибри. Колибри, които така повярваха в идеята, още преди дори да прочитат всичко. Те ще помогнат и да покажа за първ път през зрители и филма, който предстои премиера Шекспир. Да, тук говорим за един многопластов артист. Да. Ами след пандемията изгърмях нещо. Да. Смисъл, фойерверки се получиха. И тук са 18 разказа, които бяха истории, идеи за филми. Но като видях през годините колко време ми отнема всеки един филм, говоря като сценарист и режисьор, реших да ги напиша, защото освен, че те са истински истории, са много вълнуващи и бих искал някои хора да ги видят, за да знаем, да помним, че тези хора съществуват. Това е един ден, важен за живот, от живота на някой. И решихме с един мой приятел и колега, Мирослав Петров, да направим едно мини състезание, да обявим, записане на сценарий. Кастинг за сценарий или за идея, или за тритмент по някой от разказите. Свободен. И ако намерим срещнем човек, който може да го направи добре, от неговата гледна точка, след това да се борим да заснем този филм. Ами да, защото в крайна сметка това са точно авторски идеи за филм. И вие като направите и този конкурс, да го наречем, да, исках да благодаря на големия художник и майстор на конната езда Димитър Труканов. Благодаря ти много, че позволи да ползвам негови картини. Повечето вътре са черно-бели репродукции. Велики неща. И искам да благодаря на колегите, които ми помогнаха да се концентрирам върху това нещо. Защото историите станаха много актьорски и съм убеден, че на зрителя ще му харесат. Не мога сега място, ама веднага ще кажа, да, именно защото са актьорски, че тази вечер в Кино Кабана ще представите книгата с Фицата, с Филип. Да, ще представим, ще направим един джем сейшън и общо взето не искам да се спускам подробно в сюжетите, но това са отделни истории, примерно на мъж, който се връща от фронта и пътува към вкъщи след 2 години отсъствие и след това на неговото внуче. Затова е от дядовци и внучета и те върват паралелно като начин на светоусещане, възприемане на света наоколо, чрез случки, които са им нанесли сътресение или са ги вдъхновили и съм убеден, че ще бъдат много любопитни и ще създадат много асоциации на читателя за собствения му живот. 100%, тъй като по някакъв начин ние всички сме свързани с тези герои, най-малкото имаме подобни в собствените си семейства, защото мисля, че те са много универсални в това, абсолютно, което, нали, преживяват, случват, разказват. И изключително лесно се понася. Няма как да не те питам, ще продължиш ли с писането? Носи ли ти така някакво успокойствие това? Със сигурност. Аз всъщност не съм започнал сега. Пиша доста отдавна. Има доста, освен сценариите ми... Има не, доста... говоря за чисто литературно, чисто за публикуване, литератур... за среща с публиката. Обмислям нещо. Но първо искам да видя на къде да се успокоим всички. Как ще продължи света. Не дали има смисъл, винаги има смисъл. Ами то голямо чакане според мен. Ами надявам се, болката да е по-кратка и да по-бързо да помъдре, но има някакви идеи свързани с писане. Те са свързани между писане и кино. Така, затова разчитам, ние разчитаме, някой да ни потърси, ние сме следи от търсачите, търсиме следи на памет за добър сценарий за филм, който да направим както трябва.
Няколко думи за филма. Няма как, освен книгата. Ясно е, днес, пак казвам, Кино Кабана ще има представяне на книгата и задължително това е толкова прекрасно четиво в така някакво състояние, точно докато света се тревожи. Човек малко трябва да спре и да почете и да се откъсне от тази глупост, която ни заобикали, изборна и всякаква. Но, както казах, освен книгата, ти направи и филм паралелно, който излиза сега. Филма излиза октомври месец. Това е така най-дългата ми сага да се боря с нещо, което толкова много обичам и същевременно не ми е трудно да го направя като артист или режисьор. Той ми отне повече време от Кецо, 11 години. Не искам да разказвам през какво се минава. И затова направих и книгата. Филма се казва Шекспир като улично куче. Ще бъде показан първо на София Summerfest, след това на Сине Либри фестивала на моите издатели. Първи срещи с публиката, тогава чакам отзиви. Има и Златна роза ще участва. Златна роза ще участва, разбира се. И след това, октомври месец, официална премиера по кината. За мен филма стана страхотен. Доволен съм, открих... Как се казва, не, че е наш, обаче много добре се получи. Да, нашето гардже не е хубаво. Стана страхотно. Ето виждаме Захари Вахаров в момента. Има звезди вътре, има Стефан Щерев, участва... Даже Стефан Щерев. Да, прави страхотна роля. Любо Нейков, Силвия Лучева, Ани, ето в момента една снимка. Обаче открих най-голямото удоволствие, че открих и ни страхотни млади артисти. Пожелавам им късмет и шанс да продължат да бъдат забелязани и оператора Борис Славков, който за мен е... Винаги оператора трябва да се спомена. Това е ключово важната фигура във всеки филм. Въобще целият екип е прекрасен. Благодаря за това преживяване, макар че момента беше труден и реализацията също. Аз знам голяма част от сагите по неговата реализация, да пази Господ. Наистина и вече от тук нататък и за теб ти желая много по-бързо да се случат филмите. Което надали се случи, като не знам системата, но преди да се разделим, искам някои думи за вчерашното завръщане на хъшове на сцената на Народния театър. Няколко думи да кажеш. Просто защото това е наистина едно радостно събитие, което ние чакахме. Все още се чуди защо беше спрян на този спектакъл. И нямам обяснение. Но кой съм аз? Много неща, които се случват. Да. Нали, тук преди вляза подписах декларация. Но всичко е въпрос на политика. Да. Всичко е въпрос на политика. И това няма да изчезне от тази географска ширина. За не щастие... политика, но има и добри политики. Не всичко е лошо. Да, политиката да му се не знае. За щастие, в случая, хъшовете са отново на сцената. Да, не са онези хъшове, които бяха дразновени. Малко по-различни са, ще работим на това. Но салона пръщеше. Хората бяха щастливи, писаха ми, обаждаха ми се. Бяха толкова доволни. Гласа ми за това го няма от да живее България и свобода или смърт. И аз мисля, че това представление трябва да продължи и след като спрем ние да го играем. Точно, стане така. Като в други държави. Абсолютно. Просто се сменят артистите, но идеята, защото то е полезно. То вдъхновява младите българи. Толкова малко неща могат да ги вдъхновят в момента. Точно така. Не. Той е електричество пуска в публиката. Да. За всеки, който го е гледал, ти играеш, аз съм гледал сигурно 5-6 пъти в различни фази от неговия живот, защото и много хора се смениха, много напуснаха. Надявам се да задържим паметта си и да почнем да ценим кое ни е полезно, кое трябва да представим на децата, за да очакваме от тях след това те също да по-смело да тръгнат. Да имат някакъв център, точно така, и да си казват да живее България, не в този гнусен вариант, който политическата среда се опитва да наложи, че това е, видите ли, най-важно. Нищо, брат. Всички нас прави хъшове. Това, което се случва в момента. Точно, за това, това е смисъл и на хъшове. И на Народът на Вазов, каня всички. Утре играем. Прекрасен текст на Александър Секулов, Диана Добрева, режисьор. Едно емблематично, така в периода на пандемия, за мен най-доброто представление. Изключително представление с прекрасни актьори вътре в него. Какво повече? Благодаря, Валери. Успех във всичките начинания по три да представят. Желая, бъдете здрави. Благодаря от сърце. Пак продължаваме с театър. Руснският драматичен театър открива новия си сезон с премиерата на Балканския синдром. Прекрасна пиеса на Станислав Стратиев с режисьор Недялко Делчев. Тази гиздава сватбарска кола от Соца ще предшества всяко представление на Балкански синдром в Русе. Актьорите и случайните минувачи искрено се забавляваха пред сградата на доходното здание дни преди премиерата. 35 години след първата постановка на комедията през 1987 година, как изглежда днес синдромът?
За съжаление, за тия 35 години ние си представяхме, че ще бъдем някъде на съвършено друго място, но сме все още в онази неяснота и в онази некомфортност, която ни остави 87 година времето на перестройката. Все още сме в период на преход и той дано да свърши по-скоро и да намерим своята посока. Една от новите идеи за интерпретацията на пиесата е в композицията. Добавена е допълнителна трета част с откъси от последните есета на Стратиев. Болката на Станислав Стратиев, особено последните години, беше, че българина се обезличава и българина губи центъра си, губи смисъла си, губи ролята си на човек, който знае на къде отива. А той винаги е знаел и винаги е знаел защо иска да остане на това място и с какво това място е силно. Затова тази трета част, която ние добавяме към спектакъла, е от неговите по-късни есета. Направихме една малка компилация на неговите последни много силни текстове. И в тази последна част, като че ли е нашият фокус, какво искаме да кажем с този текст сега. Ирония, пародия, гротеска, хумор отново изобилстват в комедията «Фарс». След 35 години Стратиев е по-актуален от всякога. Фактът, че продължава да се играе Станислав Стратиев при коренна промяна на обстановката у нас, говори, че това е сериозен автор, сериозна драматургия. Мамалев не играе на живо на сцената, но има специално екранно участие, което внася допълнителен колорит. А в главната роля, тази на директора, е Мариан Бачев. Този текст от Стратиев е бил писан за 30-годишнината на сатирата, на сатиричния театър. Сега е в един различен контекст, защото са добавени някои от белетристичните миниатюри на Стратиев, които той пише след 10 ноември 1989 година, когато неговото усмихнато перо става малко по-сериозно, по-замислено. И на мен лично това много ми допада, защото аз съм играл и в Саколдвелур, и в Рейс, и в мюзикъл оркестър без име, и сега си давам сметка колко дълбок автор е и можем да му отдадем наистина заслужена почет. Човек се смее, но и плаче в живота, така се редува неговото битие. За добро или лошо, гледаме смеха да е повече, но пък сълзите са пречистващи и необходими. За септември са предвидени три постановки на Балкански синдром в Русе. Преди да се разделим, да ви кажа, че до 17 септември в Галерия Академия можете да разгледате самостоятелната изложба на Орлин Дворянов. Между два свята се нарича тя. Вижте повече в репортажа на Даниела Лалова. А от мен довиждане. До утре, както си казахме, лятната ваканция свърши, хубавото свърши, ние се завръщаме. Със своята самостоятелна изложба «Между два свята», художникът Орлин Дворянов представя на публиката творби, които отразяват размисли за промените в контекста – личен, локален и глобален по време на прехода между две епохи. Основната част от експозицията са произведения, създадени през последните години, свързвани с различни кризисни ситуации, развиващи се в обществен план. В основата на концепцията поставих всъщност една метафора, която още далечната 87-ма режисьора Иван Станев беше изказал на една Аполония за онова време, 80-те, че когато един човек е стъпил на два коня, които препускат в различни посоки, или два ледника, които се раздалечават, или два свята, които се противопоставят, този човек не може да прави нищо друго, освен изкуство и да мисли философски. Времената се промениха, но тази метафора за мен остана много важна, тъй като самия аз се оказах между тези два свята, 20 и 21 век, тъй като когато стана промяната, аз бях на почти на 40 години, сега вече съм на 70 и. Така че за мен живота се раздели на две. Т.е. аз бях между два свята, между социализма и демокрацията. Както често казвам, аз не обичам да поддържам една единствена линия, един единствен стил. Аз се опитвам да всеки път, към всяка изложба, всеки цикъл, да мога да експериментирам нещо, което ми е интересно за момент. Така че тези персонажи, нови персонажи, тази серия живописна, през последните две ковидни години, всъщност
така правени в природна среда, което е доста странно, на една вила, брат ми. Съответно са опит да изкажа един страх от едно притеснение от това, че технологиите хубаво навлязоха в нашия живот, но за голямо съжаление те имат и черна страна, не само добра, т.е. ако те служат за да помогнем на нашето тяло да преодолее някакви болести и прочее, то опасността пък да загубим телесност също е доста голяма, постепенно нови и нови протези, залагайки в нашата биологична същност. Благодарение на това, че 91-а започнах да работя с студенти, които израснаха пред очите ми, развиха се до голяма степен като творци, аз сякаш останах на тези години, т.е. поколението на моите първи студенти сякаш ме всмука, прие в себе си и аз сякаш живях 30 години с това поколение на 40 годишните сега, но тогава бях на 20. Така че за мен емоцията е свързана именно с до голяма степен с тези мои приятели през годините, които израстваха пред очите ми. Най-вече за тях адресирам всичките си тук размисли и търсения, тъй като те ще продължат в край на краищата. Повечето от тях в момента са вече преподаватели в университета и продължават това, което аз съм поставил в началото преди доста години.